И Ботев винаги има своите шансове. Ботев се е доказал като един от най-силните домакини в лигата. Дали днес първото нападение ще е за гостите? Цветомир Панов нахува по левия фланг, комбинира с Едгар Пашеко. Той може да подава и намира Исмаил Иса. Възможности, великолепна намеса на стражът на Ботев Враца. Черноморе излиза пред великолепната възможност да открие резултата толкова рано, че да хване неподготвен. Са се развили като футболисти именно в морската ни столица, но след малко за тях Пабло Гарсия нахува в предни позиции, пас надясно. Алекс Фернандес решава да стреля, много коварна топка. Федерико Барио се справи, след това няма добавка към този момент. За Черноморе и в последния кръг ново равенство срещу ЦСКА на стадион Българска армия. Пашеко в наказателното поле. Иван Лоненков посочва бялата точка. Това ще бъде 11 метров наказателен удар за Черноморе. Едгар Пашеко, да видим. Видно е, че Конде не играе с топката. Прекрасен финт на Едгар Пашеко. Много бързо, много елегантно успя да промени посоката, да свие топката далеч от Едуардо Конде, да промени посоката. И се вижда, че с левия си крак. Сигналът е даден. Пабло Гарсия се засилва. Стреля, спасяване на Барио. Ще има добавка. Пропуск на Живко Атанасов. Великолепна намеса на Федерико Бариус. Своя страж Бариус. На дълга топка. Достатъчно високи футболисти в предни позиции. За Ботев Враца Брайан Перея спечели високата топка. Марко Мажуга гардира по перфектен начин. Момчил Цветанов има силен удар. Показа го. Само за да може и Иван Дилгеров да покаже своите качества, които бяхме в атаката на Ботев Враца. Между тях обаче, между вторият и шестият кръг, пет поредни победи дошли над Хебър, Етър, Крумовград, Славия и може би най-интересната Лудогорец. Възможно за гол! Пропуск! Този път Васил Панайотов се опита да влезе в ролята на асистент и сме да твърдя да свърши своя. Навърха остава Брайан Перея. Вече далеч по-скоростни футболисти по фланговете в предни позиции за Ботев Враца. Да видим талента на Живко Атанасов. И напуска игра, за да може на негово място да се включи Атанас Илиев. Мазир Суас, много пространство, може да стреля Суас, спасяване. Исмаил Иса с възможност, о, какъв пропуск! Черноморе ще се запитат дали късметът не им е обърнал гръб в днешния ден, а пък феновете на Ботев Враца радостни от поредния пропуск на футболист на гостите. Е, тук Исмаил Иса няма абсолютно никакво оправдание за този пропуск. Буквално от границата на вратарското поле хайде отчет. Тази топка би трябвало да бъде прията като един истински подранил, доста подранил коленен подарък. Но отново Иса ще се опита да се реабилитира и го прави, печели дуспа, в който записа успешни сезони в Черноморе. Тук закъсня и застъпи Исмаил Иса, дуспа, която доста прилича и на първата отсъдена в този матч. Да, абсолютно видно е и от това повторение, че Стефан Велев в нито един момент не играе с топката, а неговите бутонки. Застава за топката. Изключително ключов момент в този матч. Сигналът е даден на Танас Илиев. Засилва се, стреля, отново успя Федерико Бариус да достигне до топката, но тя попада в мрежата. Черноморе излиза напред в резултата. Черноморе най-накрая стига може би до заслужен откриващ гол в този двубой, до заслужена предина. Изключително разочароващо развитие за Федерико Бариус.
много силен и плътен удар от Антанас Илиев. Запазената марка на деветката на Черноморе. Начало на Ботев, Раци и Черноморе. Атака за Врачани. Спас Георгиев с възможност. Стреля, спасяване на Дюлгеров. Комбинация между Спас Георгиев и Брайан Перея завърши с точен удар. Съпваше подобно изпълнение сега Мартин Кавдански. Връхна тя тази топка, стената на нарушение. Чисти в тъч. Атанас Илиев в наказателното поле. Стреля Атанас Илиев. Бариус отново спасява. След това нарушение в атака на Стефан Велев, който е блокиран. След това Момчил Цветанов се опитва да върне опасността в близост до Иван Дюлгеров. С това подаване или опит за подаване. Надеждите на Ботев Враца за нещо повече от минимална загуба приключват.